Хора, сега ще рекаме някакви тъпоти. Не знам това откъде ми дойде просто. Добре, така почваме. Кетчуп, разбира се. Квата цялата бе, брат. Ио. Не ви се ял. Никога. И да ме накарате абсурд. Кафе. Кафе. Слей. И пончика. Някакви джунджури тука. И това как се казваше? Абе, тате. Хора, просто начало да. Що ти сос, бе? Пак това тъпото нещо. Въобще се маха тук. Не мога да го махна, хора. Иначе с удоволствие щях да го фръкна и там в космоса. И да. Чушките никога. Това за Бога какво е? Това е луцус. И аз никога няма да ям. Само тези двете ми харесват. Мало ти някакъв сладолет. Орео ли? Откарали. Просто да. От начало. Добре. Ма сприте тези две неща. Ще се гръмна честно. И това ли? Брат, 3 пъти ми се падат тези скапани неща. Начало. От начало. Каква гностия, бе. Сен от някакви черви са му махнали кръвта от червата, от всичко, от мозъка. И това никакъв шанс няма да гледам. Не искам тази салата повторно. Всичко ми харесва, без театрите, това и това. И това. Начало. Добре. Спрете ни същите неща да ми се падате, хора. Сега двете ще ги ям. Нищо друго. От начало. Оу! Те трите неща. Това е. От начало. Топтия ми се пада. Иуа! Чао, хора.